Признат ли е днес приносът на жените в българската история и култура, или обществото ни трябва да положи още усилия, за да го оцени? На помощ в отговора ми идва това, което колегите в Разград са направили, продължават да правят от вече години, да обръщат внимание на една такава велика жена, каквато е първата българска поетеса Станка Николица Спасо Еленина, а която, както преди малко четейки тук материалите разбрах, ще се окаже вероятно и първата романистка, защото нейната книга за Касиана Царица тогава е съществувала, но не е издадена. Така че това, което всъщност времето ни поднася чрез тази жена, е едно предвещание на онова, което имало да се случи в българската литература. И ако го разгледаме детайлно, ще видим, че наистина този образ е събирателен на цялата женска, така да кажа, или писана от жени литература и до наше време в това число. От регионалния исторически музей в Русе организираха през последните години своеобразни феминистични разходки, на които представяха делото и личностите на редица русенки с особено значение за България. Има ли ресурси подобни инициативи да се фокусират и да представят ролята на жените в други градове от региона? Вие споменахте Станка Николица Спасо Еленина. За всички, които са учили българска филология, знаят, че това е първата ни жена автор на възрожденска поезия от този период. Традицията жените да се поставят на второ място все още не е заглъхнала, независимо от известни така усилия, които се полагат. Когато на дадена тема пише мъж и жена, винаги на първо място ще се разглежда написаното от мъжа, ще се оценява, ще му се отдават известни приоритети за разлика от жената. Не, че жените са по-слаби като автори, обаче тази традиция все още не е до край изчезла. Достатъчно е да споменем, че например в един дълбоко уважаван от мене град като Добрич, наградата Йовков не се дава на жена, а наградата Дора Гаде не се дава на мъж. Защо е това просто? Сега гледам и наградите Вазов, мисля, че само една до сега е давана на жена. Той е сексистски принцип, мисля, че е безсмислен и това най-малкото поне поощрява пишещи жени, колкото може по-категорично да налагат своята дарба, своите виждания и своя смисъл в литература. В част от романите си самата вие се спирате на силни и значими жени. Какво ви кара да търсите такива образи и защо избирате да пренесете исторически личности в литературното поле? Времето, когато трябваше да избирам какво да пиша, как да пиша, съвпада с един период исторически, в който всичко, което най-хубаво се е случило през социализма. И ако човек не го хвали, ако нали не се служи с дитирамби в оценките, той просто ще бъде пренебрегван. И единственото, което оставаше като сериозна възможност, без човек да минава през вкуса си, без да пренебрегва себе си и така вътрешните си усещания, оставаше историята. В историята са се случили в българската толкова интересни събития, които заслужават да бъдат оповестени, така да кажа, художествено. Вземем само едно средновековие, което е просто озарило целия свят. Много неща. И историята е интересна, любопитна и най-вече с възможности, които дава да се опитаме да разгадаем или поне да предположим бъдещето, в зависимост от това, което се е случило. На принципа това, което е било, то е което ще бъде. Вие сте един от ценените и предпочитаните от четящата публика автори. Какво обаче ви кара да се заинтересувате от една литературна дискусия и да общувате пряко с читателите си? Аз обичам срещи с читатели, не обичам срещи с писатели и не ходя. Но на срещи с читатели ходя винаги, защото колкото и да казват някои колеги, че бе, аз пиша за себе си, аз не пиша за читателите, мисля, че тук това е повече полза. Ако няма за кого да пишем, едва ли ние бихме издавали книги. Ние ще си пишем дневниците, но книги не бихме издавали. Обичам читатели, които ми поставят въпроси, на които ми е трудно да отговоря. Това значи мислищи читатели. И най-вече, писателят е длъжен да държи, така да се каже, пръса върху пулса на народа, върху пулса на читателя. А народът е той, който ни чете и който ни харесва, уважава ни и така нататък. Журитата няма значение, защото те могат да бъдат и некомпетентни, и недостатъчно добросъвестни, и претенциозни, без основание. Така че, каквото каже народа, аз мисля, че там е истината.